Здравейте, приятели, аз съм Милан Борисов. Това е втори епизод на Minecraft, в който ви обещах, че ще довърша нашия мост и ще направя стълби. Ето към нашата пещера, като вече ще живеем, защото викам си пещера не е много хубаво, вместо да бъде излишни неща. И си направих тази пещера. Още не съм я направила много уютна, но сега ще направим в този епизод стълби. И аз преди малко започнах да правя моста, но мислих, както ви обещах, че ще го правя с вас. И аз само ви казах, че ще направя блокчетата. И затова нека да започваме, защото да не губим време. Вече 50 секунди изгубихме. Така, отиваме сега първо за камък, защото ще са от камък нашите огради. Така. Така. Добре. Гаден ден. Взех си 36 явни берещини. Така. Ограда по 6 дава. Да си вземеме. Така. Колкото да заобиколиме. Така. Нашата града ще почва ето тук. Така. Тук завъртаме. Така. И сега от тази страна да започнем. Съжалявам, задавих се. Добре, това ще го махнем. Така. Гратино. Така. Но сега трябваше го намахнем с малко. И това е нашия мост към това. Сега трябва само да се отидем пак до там. И да вземем още камък. Не знае колко много ще ми трябва. Не е много, до някой не е много. На мен сега е много, защото аз ще съм се развил. И не знаех точно колко ще ми трябва. И за това нищо не направих. Без вас. Така. Такава. Клика 2 направи вече, бе. Отиваме да вземем още камък, защото ще ни трябва и за стълби, и за други неща. Първото е, че имам колко у мене и може да си направя неща с него, като колен блок, така викам, и да си спеча храна. Хубаво е, защото понякога на мен е трудно да го намеря тези неща. Така и така. Добре, готово. Още малко ни трябва, за да е успешно нашето каменно търсене. Така и така. Жалко, че нямам храна. Това го забравих. Лошо. И аз, приятели, когато влезнах вътре в сървъра, за да направя тези неща, които направих, нещо
видях. И нали такова, ми бяха изчезнали всички айтеми и може би сте забелязали, когато започнах, че съм с други итеми. Така, какво ни трябваше? Да, трябва ни пръчки и това. И още какво? Лопатка ще ни трябва също. Видите, каменна. Защото нямаме много такова. Трябва да разчистим това нещо там горе. И така. И тук сме. Така, махаме го това. Защо ли толкова бавно го чупа това? Я да си извадя тази кирка. Защо толкова бавно го чупа? Така. Сега ще трябва да махнем тези неща, да си направим пътечко. Тя ще отдър. Защото да, забравям дърво, но само излишък. По-хубаво е така си го направим, да го сравняваме с острова. Опа. Така, слагаме си дърта тук. И си го изравняваме. Така. Така. Хубаво да си го направим. Да. Ние е хубаво да си тук си направим някои неща. И нашия развит сервер, не чак толкова развит. Но ако вие мислите, че е развит, ще е хубаво. Така и така. Добре, с този един стак мога да си изравним тук острова. Изравнявам го, защото малко видите как не е изравнено, а на мен ми трябва да е равен на острова. Тези дейни от никъде съм ги гледал, само че. И така ми хрумват. И искам да ги направя с вас, приятели. Вече ми се искаше, когато започна да ги правя тези неща, да ги правя без вас. И започна да ги правя. Опа! Храна! Трябва да стигна до честа, приятели. Ох! Бързо! Трябва да стигна до честа, да си тази интимни ще ми паднат. Пада бе. Ставяме тези неща. По-бързо. Давай. Да не умра, да си загуба итемите. Кат. Yes! Ако някъде намеря храна, ще е много хубаво, а? Защото ще умра. Не. Новите версии там дават това овцата храна, ама не знам, не съм сигурен дали тук сега дава храна така. БГ Мастер! Пугмастер. Не ме интересува да падам. Трябва да го убия това прасенце. Стой мирен. А така. Газ горе, газ! Ще ни убият. Не ми се мира сега пред вас.
Отдалече изглежда го много готино. Майко. Трябва никого после. Това трябва да спим. Какво става? Ди. Почему ти дойде? На едно сърце съм. Нямам нищо за ядене. Взема тази меч. Те задърпани поне. Нищо няма да им стане. Зомби! Изчезвайте всички. Махат се. Така. Трябва да си направим пак ли да не идват зомбитата изобщо при мене. Силно. Защото ми ще идват все повече и повече и какво става? Oh da baby. Спавнаме тука. Значи сега игра. Не се закача никога с йо-йо. Така. Връщаме се, приятели. Няма никой да ни спре. Хубаво. Това човек трябва да сложим вътре също. Така. Супер! Сега имаме торчове. Така. Слагаме на... Опа, съжалявам. Гадно стана. Нищо стана. Съжалявам за това. По-добре... Ако искате си го... Какво става? Чакайте. Добре, приятели. Това ще бъде този клип, нещо ми стана с интернета. И затова ще го спрем този клип. За нещо да пак да не стане. Абонирайте за мене, лайкнете клипа. Ще направим още един епизод. Сега ще направя някои неща, за да не бавя другите клипове и да са по-интересни. И не обръщайте внимание на това, където стане преди малко ми се покажа на телната страница. И довиждане, чао,